Keller Williams пристигна в България и сме тук, за да променим пазара на недвижими имоти. За първи път най-голямата мрежа за недвижими имоти в света отваря врати в България. С над 190 000 консултанти в над 60 държави, Keller Williams представя глобални стандарти, иновации и култура на сътрудничество. Точно тук в България. Нашата мисия е проста – да дадем нови възможности на професионалистите в недвижими имоти да разгърнат потенциала си, да издигнем клиентското изживяване и да изградим силна общност от успяващи хора. Не става дума само за имоти, става дума за хора, растеж и възможности.